Добре дошли, дами и господа. В шоуто, то по-скоро не е шоу, но ще ви покажем как да направите компас. Да, трябва един редстоун 4 айрон. Да, сега ще ви демонстрирам. Само да вземем от честа. 4 айрон. И един редстоун. Ви трябва за компас. Всичко се има. Така. След това вижте какво трябва да направите. Ето така. И редстоуна в средата. И получавате компас. Сега ще ви покажем как работи той. Той винаги посочва там, Където сте изключили играта, да? Да, точно. Това е един съвет. Сега ще го пробваме и ще ви покажа. Ще отида някъде на по-далече, но е нощ. Да го променя на ден. Пребих един, но взех работа. Така, сега отиваме навън, за да се отдалечим. Ето, вижте, да се обръщам и компаса ме води към моята къща с тази червена стрелка. Така се използва компаса. И така, до нови срещи, гледайте ни пак.